става, хора? Аз съм Борката GameBG и днес ще направя реклама, обаче не на моя канал, разбира се. Ще направя реклама на ето този канал, Crazy Bunny Иванов BG. Така, както виждате, его канала къде е? Какво да виждате? Така, сега в момента, нали, този ютубър, така да го наречем, прави giveaway, като виждате, интро giveaway и този giveaway е за два кода, нали, два кода за Steam, а пък който няма Steam, нали, ще получи нещо друго, може да погледнете тези клипчета. И така, абонирайте се, харесвайте му клиповете и така. Това беше всичко от мен и ще се видим в следващия клип.